И какво става, хора? Днеска ще правим киселия чалендж. Взела съм ето тези дъвки. Който обича кисело може да си ги вземе. Ето ги с ябълка. Аз ги взех от Пикадили. И да започваме. Един момент. Две такива дъвки. Ако някой иска да му е по-кисело, може да опита, но аз ще пробвам с толкова. Ето е едната. Те така изглеждат, който не знае. Ох, много са дивели, много кисели. Почва да поизбледнява. Забравих да спомена, че няма да правя чаленджа с чушките, защото опитвала съм чушки, но не ги понасям. Халабреното, не знам как се казваше, ама най-лючата чушка най-много да умра. И може да се... Който иска да му е по-люта дъвката, аз по-люта, по-кисела дъвката, може да изяде още една. Ох, много ли? Какво правиш? Ти колко дъвки на лапа? Това ще е от киселия... Всичките ги на лапа. Това ще е от киселия чалендж. Може, който иска да бъде по-кисело, да изяде още. Но това ще е от киселия чалендж. Абонирайте се, харесайте клипа. И всичко друго, което искате да правите. До скоро!